Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Росен Дечев се интересува от това какво ще е развитието на Мик Шумахер в Мерцедес. Ще има ли шанс да стане титулярен пилот в отбора? Честно казано, не съм сигурен, че ще има шанс да стане титулярен отбор в, титуляр в, в отбора, но ще натрупа важен опит, който може да му отвори вратите евентуално за участие в някои от другите отбори, които не са в върха на подлежането. Защото трудно ми е да си представя как, да речем, Мерцедес ще се раздели с Хамилтън рано или късно, защото възрастта си е възраст, каквото и да се случва, и пътя си е път, който трябва да се извърви от всеки един от пилотите, но ще ангажира Мик. По-скоро има съвсем други варианти. Той обаче с това, което сега получава като информация, според мен би могъл да е много полезен, да речем, за отбор като Уилямс. А връзките на Уилямс с Мерцедес са добри. И ако Логан Сарджент не се справи добре, условно казано, още година, година и половина, може да има някакъв шанс за Миг в подобна посока. Естествено, всички други форми на автомобилен спорт могат да бъдат отворени за него. За сега той върши прекрасна работа в Мерцедес. Само ако си припомним как помогна на отбора за, примерно, промяна на стройките в рамките на един състезателен уикенд, летейки до Бракли, работейки в симулатора, връщайки се на пистата, така че работата му е високо оценена и може би както Албан ще има някакъв втори шанс. Дали той ще бъде в Мерцедес, по-скоро си мисля, че едва ли това ще се случи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.